Някой спомена по коса. Ти. Мими, аз съм смалка. Я ми ступа. Бе, аз ме го. Я пичеш на таралеж. Не, ги чули. Наблизите до моята. Юри. Ека. Много моля се. Ще да правя като Николай. Направи го като петел, нали, като Ники. О, бати Николай не си я прави така. Става ли нещо? Втори Николай, не ги по-мудил. Втори Николай, Николай нищо не мудил. Чакай бе! Никой да ме бани. Я бе. Юли, аз се връзни. Горе-долу. Абе, не! Чакай малко пошла. Чакай ме. Ники, ела се видиш. Сега ще ти пръсне в очите. Знаеш как фърчи това? Аз съм с малко коса, Да. Добре, какво правиш, Мария? не става. Зализваш ме, направи като някакъв... Хай това. Яко! Митко не е виждал. От мъни бе. Британците, ако ми сте О, аз имате. не правя това. Британците ще кажа, че... Може ли да го отрежа това, че ме дразни? Не. Моля да отрежа косата. А не, само имах смета да ти кажа. Само имах смета. Марио! Патя! Дай сега тогава коло. Хер ти дарох. Вчера си ми дал лайк, Да, ще взема. дойде долу. Така ми хареса. Как те родилате? Да те я развалим ли? Да. Да, на ужасен Да, си. на гуд. Не може. Не, това по-добре. Аз ще се направя вкъщи как си ми харесва. Да те виждам как си беше. Ето готов. Сега, не, с четицата, с четицата. Мими, топирай го! Трябва ми гръбен да топира. Додо и Валю иска. Чакай малко да се лизне сега как правиш. Не! Ужасно. Ужасно е. Абе, чакай, мама, айде и Валю иска. Ще ми помогнеш, нали, Валю? Мария каза, че в тебе нещо да ти отива. Аре, ти само ще го реши. Добре, аз постриж тогава. Чакай, пази се. Баси го мога. О, да. Ето така, стой, искам аз. Така. Абе, цари! Чакайте, бе! За да не жига. Не, чакайте, стил Евгений Минчев, стил Евгений Минчев, как сега ще кажа. Така, не, как беше? Евгений Минчев беше на така, и ето къде така ще беше. Явно е в тъмно. Явно да. Майко ми. Помни ни как ме направиха те? Ти на аристократ. Супер си. Рошия, мокра. Глупаци. Който ми напомня, дай ми огледалото за малко. Дай, Федера. Жуле! Ето така ще ми отива. Удеба! Да, ще ми преше бъде. Знам. Това пие моята кола. Добре. Замазан от всекъде. Зализан като гей. Това е един простак. Това е една курва. Фотосесия с една тинка. Еми това. Ма първиш ли? Як си? А сега не чувстваш. Мими не може да правиш. Не, ма чакай, ще се вижда на бокса. Дефенс. Как направи? Надолу да се защото става. Мисля, че той толкова не кадъра, ама. Другото е две. Не, може би от пяната всъщност. От няколко години. Та пяна бе ти долу. Аз си пръскам и той е насам. Жули, ако ти изпада косата на самата. Хайде бе!
Моля сега се разруша. Да? А ти си разрашен да стъпиш. Юли не! Аз ще с кучулка. Не, готин си вече, нищо няма. Готин си вече. Нищо няма. Е, това е. Още ще се харесаш на Илина. Вало! Или не може да те види. Други желаящи? Да! Аз! Аз съм тази тебе! Сега нещо ще го направят на курс. Мими може да го правя. Не, ти не работи. Не, не искам да бе. Това си ужива. Това е раса. Не искам да бе. Искам ти разебати. Искам ти да ми Валю, повелява ме, Валю. Вали има много мека. Валю, оставаш като някакъв дипотол. Може да се видя. Майко. Валя Не, се. няма коса. Мека няма коса. Коки, да, си полезеш. Не, Вали много бързо му пада, трябва някакъв това стоманен гел. Слониче, рядко. Ова снимаш, бе. Ова снимаш, бе. Какво ме снимаш, бе? Ще удара с кенчето, бе! Ама ти кенци не ме. Мале, тя снимай да се... Я, само едно, бе! Пустен дата. Дай. Добре, ще купи много. О, пък дясно цялото. Пияняса го. Ето така. Я. Като това често класа. Илина, Валя е готов за среща! Така става. Мама вече е за среща. Сега да залижим. Готово е. Какво майка ти изневерява на баща ти, а? Среща с пациент с... Не, така да доста търси. Баси глимчета ще стане. А, лизиш. Ама ти не снима ми гърба. Да, аз ако направя. Аз ако направя клипче. Спетна я. Това не е. Ами те бях от тебе. Ема това знаеш как снима? Това Ти снима ли като искаш, бе? Не. Окей. Бати аз. Сега снимаме една курва. Живее в Орландовци, улица Тайга, номер 16. И аз ми Дай, коя си ти, бе? Илина, нали? Павлин Иванова. О, Той иска! или го правят стил Николай? Иска, бе! Какъв съм добър, Дай да се видя, дайте огледал да се видя. Балансира гейските хора. Добър така. Не, не се гледа. Ще го изчукам. Юля ще изчукам до вечера, ако станеш така. Значи, аз не разбирам прическата. Защото му... Я. да съм си. Дай, бе. О, като лайно! Мими ще изпразни. Дори ли някой негър си спразни върху тебе? Само, че не е негър. Ти е момиче. Погледне на бурилка. Дай ми още пяна. Бах, той има повече коса от мене, бе. Дайте ми пяна. Чакай, бе. Стръцни ми. Лане! Надолу. И са близо някой очи. А така, ще О, правим ес, прическа. Не. Напри го Ник, стил Ник. Знаеш каква яка ще стане пангарска, аз го направя. Наприколники стайл! Да, бе. Абе, как? Ей, то пада! Ми трябва гелче, бе, пиянчица. Как елче пиянчица? Трябва едно гейче. Сипи още много. За бурил трябва 2,60 такива да му направите, честно. Борба, майка ти мисли да те подстриже. Що трябва да се подстриже? Колко? А? Ти да не би да имаш лимит на снимане. Еми, да. Малко. Видео ли снимаш? Да. Знаеш колко е дълго време? 9 минути 48 секунди. Искаш и ти малко.
Бориле, не, срами. Чак ще пробвам отзад да Да, дигна. прическа му. Направо си пада. Пишне еднорог. То не става. Това е. Здрасти! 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 Зати ми ще това такова. Някой друг иска ли или да прибирам? Не ми трябва. Морка, чакай да те оправя малко. Той да оправя малко. Пусти си готов. Дай да слушай музика, бе. Слушай музика. Големи малко. Да? Големи малко. Къде? Дай. Стига, махай. Това не поле на мене.